Здравейте, приятели! Кинезитерапевт Коларов съм. Това упражнение е специално за карпалния тунел. Искам да го правите на двете ръце поредно. Първо на едната и после на другата. Ето, вижте. Първо, вижте това. Все едно свирите на пиано. Правите го така, броите 8 секунди. След това, ето вижте. Правите това, пак броите до 8. 8 секунди. След това, ето, правите това, вижте. Так, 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 так. 8 секунди. След това, последното правите така. Пак 8 секунди. Тези упражнения пускам само от част от тези упражнения правя на моите пациенти в кабинета им, понеже много хора, които не могат да си позволят моята терапия, ме изкарат, че съм лъжец и съвещание. Затова опитайте ги, моля, да се убедите, че всички упражнения на момента, на мига дават моментален, лечебен, мигновен ефект.